Здравейте! Наскоро сте станали родител на детенце с спина бифида или хидроцефалия или и двете. Честито бебче! Самата аз съм майка на дете с спина бифида и хидроцефалия. Не мога да дам прогнози за вашето дете или да ви кажа какво ще стане с вашия живот, но мога да ви разкажа за мен, за моето семейство, за нас, за нашето семейство, за нашата общност и вие да прецените доколко вашето дете и вие имате шансове. Всички родители на деца с спина бифида, с хидроцефалия в България сме на среща, готови да протегнем ръка, да ви дадем съвет, да ви разкажем през какво сме минали. Казвам се Веселина Георгиева, майка съм на дете с спина бифида и хидроцефалия. Това е Габриелка, тя е на 5 години. Едно много слънчево и лъчезарно дете. Какви бяха прогнозите в началото за Габи? В началото прогнозите не бяха обещаващи. Габи се роди нормално в 9-тия месец. Всички лекари казваха, че това дете няма да ходи, може и да не говори, няма да тръгне на училище, но всичко върви много добре. Тя говори, развива се нормално за възрастта си, вече сме в предучилищна. Предвижваме се с рингова количка, можем и с проходилка да ходим, с специални шини. И нещата се случват бавно, но се случват. Габи, като всички деца, обича да играе, да рисува, да пее. Най-много обича да играе на доктори. Това е любимото занимание. Винаги, когато отидем при поредния лекар, тя научава нещо ново и после вкъщи започват да се правят екографии, рентгени, снимки. Мярка за шини взема вече на всички вкъщи. Ами, като всяко дете, тя прави много бели. Даже повече от батко си. За всичко и се карам. Не мисля, че нашето семейство е по-различно. Ние сме едно щастливо семейство с 2 деца. Работим и двамата. Имаме баба и дядо, които ни помагат. Грижат се за децата, когато ние сме на работа. И се справяме, да. Не се оплакваме. Бих им казала да не губят надежда, каквото и да им кажат лекарите, колкото и лошо да и страшно да им прозвучи в началото, да не губят надежда, винаги има и нещата се случват бавно и упорито, но нещата се случват, медицината напредва, за все по-нови и нови неща, да обичат децата си и да се грижат за тях като здрави, въпреки диагнозата. Всички ние сме на среща и успех!